Здравейте, приятели! Днес ще бием шутове към пейката от тук. Аз и моят приятел Пепи ще се състезаваме. Който пръв кара 2 гола, печели. Започваме. Първи изстрел започва. Беседката. Сега Боби ще несе изстрела. Близо. Ето го изстрелът. И това се разми. Дали Боби ще вкара първия гол сега? Пак беше доста близо. Дали най-сетне вече ще има гол? Боби готов да нанесе изстрел. И той успя. Едно. Дали сега Пепи ще го изравни? Не. Сега Боби е готов да нанесе втория изстрел. Близо. Целта е да вкара 2 гола. Добре, дали Пепи сега ще изравни? И Пепи изравнява. Остава само още един гол. Много, много близо. Сега новия изстрел. И това не беше гол. Дали сега Боби ще вкара победния гол? Не. Дали Пепи ще вкара златния гол? Отгоре е беседката. Дали Боби ще вкара победния гол най-сетне? И той пак беше близо. Сега ли Пепи ще вкара порен? И двамата са все доста близо, но не се стига до гол. Дали вече ще вкара победния гол? Вкара го в стил Рабона. Това е победа за Боби. Приятели, давам му още един изстрел. Ако не вкара, победа за мен. Ето го шансът. И той вкара. Играем до 3. Добре, игра до 3. И Боби печели. Отново давам му шанс. Ако пак ме поравни, вече не знам. Добре, ето му го шанса. И той отново успява. Боби ще подготвя. Пропуска. Дали Пепи ще? Беше много близо. Сега Боби дали ще вкараше и да е още един шанс на Пепи и беше много близо. Добре, дали Пепи ще победи, да даде шанс на Боби? И Пепи успя. Аз имам още един шанс, защото мене остава 2. Сега Боби ако пропусне край. И това е краят. Пепи печели. Приятели, този път той ме би. До следващия път, когато отново ще играем. Абонирайте, лайквайте и до скоро!